проектът «Устойчивост, мобилност, достъпност в трансграничен регион Констанца-Добрич» е финансиран по програма за сътрудничество между двете общини. Работата по бизнес плана започна в средата на юли 2011 година и ще приключи август тази година. Общата стойност на проекта е близо 9 милиона лева, като финансовия ресурс за водещия партньор, който е община Добрич, е над 4,5 милиона лева. Дейностите по проекта са осигуряване на достъпна среда в трансграничния регион, като за община Добрич са реновирани 3 пътни отсечки. Част от трансграничната инфраструктура на града с обща дължина близо 7 000 метра. Това са 2 км от булевард 25 септември в посока Кръговото, двете платна и улиците Калиакра и Поп Богомил. Община Добрич доказа своите възможности за разработване на качествени проекти и днешния проект SMART – устойчивост, мобилност, достъпност в трансграничния регион Констанца – Добрич транспортна инфраструктура е поредното доказателство за това. Трансграничният регион Констанца-Добрич има важно значение за развитие на социално-икономическите, транспортните и културни връзки между Румъния и България. Регионът реализира различни инициативи, подпомагайки сътрудничеството в сферата на бизнеса и насърчавайки създаването на единна визия и идентичност в двата региона. От румънска страна са закупени 19 специализирани машини за осигуряване на достъпна, сигурна и надежна инфраструктурна среда, оборудване за интервенция и контрол на трафика. Целта на направенето е да се осигури достъп между двата региона – Констанца и Добрич, който да доведе до сближаване на хората, общностите и икономиките, улесняване движението на стоки и хора. Ето така изглеждаха отсечките преди реновирането. Обсервация комаратал порционния де терен, са порционния де друм афектате, наимте де реноваре. И естествено, че резултат вследствие на нашата партньорство с областен съвет Констанца е разработената съвместна стратегия за подобряване на трансграничната мобилност на база на поправени проучвания, анализ и оценка на трафика в трансграничната зона Добрич-Констанца.